Камионите са голям замърсител на въздуха и електрификацията им започна да решава този проблем. Малките бързо се налагат на пазара, но тировете се бавят, въпреки че вече имат натоварен пробег до 600 км. Оказва се, че при тях пречките са предимно икономически, заради много ниските норми на печалба в този бизнес. Тегло. Максимално разрешеното тегло е 44 тона, от които 29 са полезен товар, а при електрическите за сега е 22. Зареждане. Шофьорите са задължени да спират за почивка всеки 4 часа, което сега правят често в складовете при товарене или разтоварване, и това би било най-удобното време за дозареждане. Само че ако едновременно 20 на камиона започнат да зареждат с по 600 кВт, ще са нужни над 12 МВт мощност, което си е захранването на малък град. А такива складове има хиляди. Водородът за сега не решава проблема, защото и камионите, и горивото са все още твърде скъпи. Възможни решения: развозване на по-леки товари, но това ограничава употребата им; изграждане на зарядни станции около крайпътните места за нощувка; бърза замяна на батериите, както се прави в Китай, но това изисква пълна стандартизация; автономно движение, но трябват още години преди достигане на нужната технология; дозареждане в движение с пантографи, както при влакове и трамваи, или с устройства под асфалт. Това пък изисква големи вложения в инфраструктура. Накратко, ще стане, но няма да е толкова бързо и лесно, колкото очаквахме.